Почваме, в ефир сме, нема се излагаме. Аре, по-бързо си закъснехме. Гле, да. Те, на, ше, то, пре, да, ва, не, како не, предаване, а, у, л, и, ц, а, т, а, така. Темата ни днес е малкият човек, скъпаняка, дребосъка, урода, льохмана и пръдлюто. Неудачникът, скъпанякът, човекът без сънища. Нито един. Без мечти. Никакви мечти. Без пари, без перспектива. Човекът. Малко чър. Човекът... Без къна края. Човекът, който няма грамче рационалност. Не може да се оправи никъде. Абе, малкият човек. Вие виждате това, което искам да бъда. Но не съм съвсем. Чак до там не съм я докарал. Всъщност, е това съм аз. Чакай. Има един малък детайл. Това не е моя. Е, това е моето. Е, това всъщност съм аз. Прошлика, рънтафрутлика, бъртка и за гордиества. Аз нямам такава кола. Аз имам такава кола. Ко пак стана, бе? Що спря да ти се не видиш, че и чудото да ти се не... Какво е сега? Това ти какво да правя, ми кажи? Ужас. Ми ще го фърля, това няма ми трябва. Ох, бе! Ми щупи главата, бе! Ко се разправя? Един... Скъпан! Табан! Ти си скъпаняк! Аз съм малък човек. С големи желания. Често си мисля за... Ох, за жалост. Жена ми не изглежда така. А изглежда така. Писа! Писа на какво приличаш, мутрилек! На кво се оживих на тебе? Гледай го грозен! Свали чапката от тъмър! Гледай, на нищо не приличаш! Гледай, какво е това? Какво ти вижда? Какво ти? Какво? Вижма, аз колко пъти е дълбър! Така лоши, там махна! Последния ми брак въобще не ми провървя. Ето е новата ми жена. Това, че много е де добре. Но това, че всяка вечер ме чака така, това повече не се тър... Цял живот мечтах да бъда Батман, обаче станах. Ва! Искам да въртя волана, бебе. Обаче въртя капака на кофата за буклук. Е, от тук си изкарвам хляба. От тук си изкарвам сиренето. Салама си го изкарвам малко по-надолу, за тега да има три кофа. Някой път ям витамини, хвърлят обелки от банани. Не са много вкусни, обаче остава. Другото за храна на рибки го ползвам. Аз имам рибки. Има и ни сомчета, дето едат буклуците отдолу. Просто се съпоставям с тях. Чувствам се като сом, който яде буклуците от аквариума. С тях съм най-близък.
Цял живот мечтаях да бъда филмов герой. Е, не ми върви в живота и това е, не ми върви. И в тото не ми върви, и в бих не ми върви. Любовта пак най-не ми върви. Като порасна, искам да стана голям китарист. Ама баща ми е против. Май няма да стана китарист като порасна. Няма, няма. Няма. Мечтая да имам бяла риза, да вляза достойно в живота и да не пия грам ракия. И думи да се напия, да си разкъсвам ризата сама на своя живот. И думи, се напия, да си разкъсвам ризата сама. Се напия, ветка там се тъмбат на този свят. И думи да се напия, да разкъсвам ризата сама на този свят. Сама на твой живот! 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 Колко пихме? Чакай, стой! Ти нямаш мозък, бе! Мозък нямаш! Ти си тъп! Сложил на 3,40. Кой ще го купи? И за това викам... Тука ще стоя, ще пухна, а тука ще работи. Ти си тъп като... Обичам аз да съм работник, да пея до любимия си струк, да дъвче ядно мазния си потник и да се чувствам като чук. От хиляди детайли да повръщам, да меткам гроздо в барека стар, прикътя тихо да се връщам, балтон загърнат с изгнилка стар. Абе, Кати, хай върнай! Дечицата, кревесо, политичат, квартира Дмитри на два. Ето едно на татя си прилича, защото тази мама им е па. Парите малко никога не стигат, по пенюар жената псува. Цените се така се вдигат и сиренето вече адски много струва. Честно всичко ми е наред. Пича на струга и гледам. Напред! За друго не съм, ама така не се върши работа. От тях да заболека. Кой? Той да и вика работи. Как работи? За кой да работи? Как е колец? Той ще кара лакара да реши. Ти ще ми караш да бе. Ти да реши да бъдеш да бъдеш да бъдеш да бъдеш. Не може ти да искаш да работиш. Ти да бъдеш.
Дама купа! Ще вземе 10 лева повече от мене. Цял ден ще седиш там да слънц вафли да продава. Земи човече. Аз му казвам. Аз съм сега, разбираш. Аз искам го направим. Ама кой? Той да й вика. Дама купа! За кой да работи? Ти работил? Ти ще ми казваш на мене как какво. Той ще кара лакъра да реши. Ти ще ми казваш на мене. Работа ми дай, ама не може, не може ти да искаш да работи. Колко съм стройна, колко съм красива, колко съм чаровна, колко съм педантична, аз съм изумруд. Аз се казвам Люси. Люси in the sky of a diamond. Аз имам блестящи коси, блестящи очи. Винаги си слагам блестящо червило в малката чантичка. Колко съм страхотна, като върви по улиците, всички си припадат по земята. Аз съм супер. А пък ако знаете колко съм тъпа, като ме питат нещо и аз си мълча. Мълча си бе и така. Кът пукал се, да. Мълча и кът пукал. Откъде разбира, че трябва да ми купат уиски, фъстъци, рокли и пълта? Не знам, аз си мълча кът пукал. Пита ме вчера, разбираш ли, искаш ли ти купа кола? Мълча, кът пукал. И ми купи. БМВ! Всъщност, аз не съм толкова красива, колкото съм тъпа. И краката ми не са чак толкова високи и стройни, колкото са ниски и тантуристи. Всъщност, аз съм едно самотно момиче. Аз също търся да се запозная с някакво момиче. Гласът ми в действителност не е нежен. Може да не е красиво. А така ми се иска да бъда нежен. Обаче да може да носи набой. Ай... И... Да не говорим много, защото много се досвам, като вземи да ми се обясняват разни. Аз съм една самотна, дебела, алиенирана... Кукличка. Бъпчасо! Жаба крастава. Не една такава. Аз съм просто... жена. Телефона... Ах, как беше... Имам телефон. Беше телефона... Адреса е да се обаждат. Ако ме видят по улиците, да се обаждат. Нещо с адрес телефона. 47. А, да! Сетих се. Номера ми е 471-523. Излежах 17 години, 4 месеца, 22 дни. Ми остават още 8 дни. 7 месеца и 10 години. Аз съм просто жена. Ей ги всичките ми мечти, изложени на куп. Гледай колко романни, колко романни. Незабравимо време. Сигурно ще е времето, когато са се целували двамата. Гледай ги сега, значи като погледна, всички в една и съща поза са застанали. Ама, ето, примерно, е тая, дето седи и го гледа. Аз ще е по друг начин да застана. С едната ръка да го прегърна, да го погледна, нали се едно му казвам. Принце, обичам те. Няма отговор. Виж ги, погледни ги сега как са се облекли. То, тук, нали, смъкнала роклята. А, аз съм вече в жълта рокля. И гледай иначе. Декултето. Ама, романтични книги. Ох, не дай така да ми дърпаш ръката. То е важното, любовта в погледа така да личи. Малко е потен, мирише, но аз те обичам. Ти си светлината в моя живот, а той ще каже Катрин! Не, не, той понеже от френски происход и не може да казва ръж, ще каже Катуин, Катуин. Ще го прегърна с едната ръка, с другата ръка ще държа чашата му с уиски и ще кажа Джон, целуни ме. И той ще ме целуне. И аз ще стана най-незабравимата принцеса. Ще помечтаем малко и ще тръгнем по морета, океан и острови. Ей! Те затова са изписани с златни букви заглавията, защото вътре има много любов. Любов, без която ние не можем. Може да бъде и
пират, но пират с нежна душа. Който, който ще стои на, на ръба на сала и ще казва Катрин, Катуин, Катуин, Катуин. Аз няма да ме съсърда за това нещо. Очите ти са толкова морско сини. Ти си толкова прекрасна, че ще те заведа на края на света. И аз ще се съглася, ще тръгна с него, ще се качим на сала. При нас ще скачат делфини, акули, китове и ние ще бъдем най-щастливите хора на света. Забравих, забравих, преди това той ще ми подари един огромен букет с червени рози. 50 рози наведнъж, които ще ухаят като пролетна зора. Тогава ще кажа, не напускай живота ми, Джон. А той ще каже, Катрин, не мога, трябва да тръгвам с Богом. Но аз те обичам, ти ще бъдеш светлината в моя живот до края на света. И аз ще кажа, Джон, моля те, защо му оставяш, Джон? Очите бяха просълзени. Той просто загуби говора си. Прочетох за Джон и Катлин. Те двамата седяха на ръба на една река, на двата бряга. Но понеже толкова много се обичаха, да ви кажа, и Катлин не издържа, се фърли във водата. Джон също последва примера и... Катин, идвам, ще те спася, Катин. Преходът беше толкова труден, че тя усети, че се изпотя. Катин! От напрежение започнаха да й се изтъклят очите. Но тя си спомни за детството и изведнъж се успокои. Кафе! Изведнъж го видя. Са вкопчиха един в друг и съвляха в огромния любовен океан.
лицето му, се отразяваше любовта, която блестеше в очите. Прегърнатите заедно прекрачиха прага. Цена 68 лева. Няма да мога да я купя. Нямам пари да я купя. Хубаво е това. Тя свете поглед. Няма да ти отговоря тук на това. Тук има на 169-та много интересно. Я? Клодия сякаш изгуби своята самоувереност. Нали? И аз губя по негова самоувереност, ама мисля, че... Така. А искам да ви да те попитам, те е тук са златните букви книгите. Минава, минава, но винаги той си остава.